Хора, сега ще документирам следващото ми приключение. Минавам през една гора и сега има да се изкачвам по едни пътища. Ей, по тия за нагоре. Тук има аптечка. Я да видим какво има. Я отвори тук. Аз ще отворя. Какво е? Превръзка има ужас. Що? Що ужас? Тя май беше използвана. Ужас. Ох, чакай. Да вървя да показвам на хората през какви работи минавам. Ето тук нагоре хора. Внимавай, чуме. Да, бе. Напред да върви. Хора, току-що се оплаших. Обаче трябва да продължа още нагоре. Сега тук може и змия да има. Много ме е страх. Ужас, страх ме. Да не ми скочи гущера. Където е? Тук е. Няма да ти скочи, той повече го изстрах от тебе. Хора, пак ще апдейтна след малко. Престраших се и може да видите тук какво следва. Ето. Ето хора, сега отиваме на едно друго място, само да ни паднат, защото тук е не е много окей за тези обувки, но така, качваме се нагоре. И какво има да видим? Тук паднеш, направо ще се разглобиш. Една красота. И нататък може да видим как вали. А при нас времето е хубаво. Ето.